Така, драги зрители, ето, тук сме на пътечката Лешоядите. Ето, тук идва. Много яко фрирайдърско място. Просто макефи от всякъде. Идваме сега насам да ви покажа къде сме по-точно. Така. Ето, това е връх Котелка. Това. Тук вече сме на голяма чаталка и малка чаталка. Зад е този връх. Зад голямата чаталка. Карандила се вижда. Там, в дъното. Ето надолу е вилна зона. Сливенската вилна зона се вижда. Даже Рамануша малко се вижда. Днеска е едно прекрасно време. Няма слънце. Леко облачно. Перфектно. За всякакви видове дейности. За каквото си измислите. Така. А сега ще се спускам надолу по тая пътечка. Това е долната част вече на Лешоядите. И тук е в ляво, където е това изсъхналото дърво. Оттам се поема леко в ляво. Към една друга по-пряка пътечка, която свързва всъщност Лешоядите с най-долна точка на пътеката Бялата вода. И вече оттам нататък, самата вилна зона, селището нататък. Всъщност то е Марикино градище. Така ли? Бе вилна зона. После ще го видите как е. Айде. Слагам каската. И започвам да се спускам. Всеки може много лесно да се ориентира, който се спуска вече от пътеката Лешоядите. Малко само да се нагласа. Така. Ето. Сега ще ви покажа. Ето, на Лешоядите сме сега в момента. Просто гледаме тая линия тук. Лявата линия. Ето. Опа, само да ви покажа. Дали съм белязал тук. Ето. Идваме от тук. Така. Тук не знам дали се вижда. Тая стрелка. Издълбах. Преди малко. И нататък. Ето. Всъщност следва е това бетоненото. Имало е нещо на времето тук. Ето тук направих даже да се види камъчета, откъде минава по-точно пътечката. Ай, днеска малко я подкастрах самата пътека. Дръвчета, тревички, каквото имаше. Махнах съм клончета, които пречат. За първи път ще я карам тази пътечка, между другото. Да споделя. Пътечка. Може би ще ми стане една от любимите
А, така. Е, тук има една линия. Нова линия. Опа! Не можах да я направя. Както и да е. Днес съм някак се разконцентриран. Може би съм на вълна. Почувстване на пътеки. Който иска да се спуска и по тая линия. Направя тук посока. Ето. Вижда се. Вижда се посоката. Аз ще бъде долу. Опа! Мокър корен беше това. Какво съм бях пак? Тръгвам надолу, да се прибирам. Всичко е вчера валя дъжд в Сливен. Джонка, спокойно бе, Джонка. Thank you.
Сливен. Опа! Как изкочи маймунчо. Дори сега, в момента правя лек пренос към следващата пътека, която е тук в района, който иска е по етос път нагоре. Може да хване също една много хубава пътечка. Не е много дълга. Това е приятна хубава пътечка. Thank you.
сега тая дама. Как върви? Има се тротуар тук в ляво. Няма, трябва да мине по алеята тя. В дясно също има татък улицата. Много хора са така в нашия град. Всъщност ние не сме длъжни да ги пазим. 50% само сме длъжни. Другите 50% са си те. Сами на себе си, за себе си. Да се пазват. Съжалявам да не си спирал те.